сцена доспа от Максим Ковалев, която спомогна за това Орлетата да постигнат първа победа у дома през сезона. Заслужено той е играч на мача. Макс, на първо място поздравление за победата, за спасената доспа. Със сигурност не по най-лесния начин стигнахте до успеха, но твоите впечатления от първия домакински успех? Благодаря ти за поздравления. Не лесно, ясно, но такъв отбор как наш постоянно трябва да направя една битка на терена и само так можем да спечелим някаква точка. Може би малко позакъсняло идва този успех вкъщи, но пък подбаващо беше изпратен и ти от феновете след спасената доспа. Няма значение бавно, небавно, късно, некъсно. Важно, три точки взимахме и малко стъпка по стъпка да е беже следващия игра с Етер и там да спечелим и още по-нагоре. Две поредни победи вече. Може ли да говорим сега, че ще е малко по-спокойно при вас, малко повече по самочувствие, за да виждаме и по-добро лице на Пирин? Много радвам да говорим за спокойствие в наш клуб. Това. Не искам повече нещо да казвам. Нещо, което освен победата, разбира се, ще пожелаеш да пренесете и в следващите кръгове, в следващите мачове, защото те са доста гъсто следващата седмица. Важно да възстановим момчета и следващия матч с Етър да направим една битка на терена. И така равен, спечелим матч. Важно да взимам някаква точка. Това. Благодарност и успех. Yeah.